Здравейте и добре дошли в поредицата Как търгувах аз на 20 октомври, понеделник. Пазара отваря силно, близко до горния бенд. Това е Session VWAP, горния бенд, това е ES, това е NQ, търгуваме фьючерси и координацията и синхронизацията между тях. Първо искаме да видим какъв ден има и търгуваме различни стратегии в зависимост от това какъв е деня. Деня отваря много високо, много силно на горния бенд и след това без да докосне VWAP-а тръгва нагоре, което е показателно, че денят ще бъде силен. Това е първото ни доказателство. Прибавяме си VWAP-а към първата минута на отваряне на пазара. Цената се движи нагоре, надявам се, че се ориентирате. Така, цената се движи нагоре, докосва тази синята линия е дневния. Към първата минута VWAP, жълтата е Session. VWAP-а, ето ги малките бендове от първата минута VWAP-а и големия бенд, ето тук така, който е на Session VWAP. И какво става? Цената отива, връща се, докосва в синхрон по едно също време и на NQ и на ES, дневния VWAP и отскача отгоре. Вижте колко често. Па и отскача нагоре. Това веднага ни дава информация. Това е второто ни доказателство, че денят ще бъде агресивно силен. Когато денят е агресивно силен, търгуваме две стратегии. Едната е Aggressive Band Reaction или агресивна реакция на бенда по продължение на тренда. Другата е VWAP Bounce, т.е. цената малко падне надолу, обикновено когато е толкова далече от Session VWAP, реагира на този синия, който е дневния към първата минута VWAP. Общо тези две нива, три нива, защото имаме Session, горен бенд, на дневния горен бенд и VWAP. Тези три нива отговарят. И вижте какво случва след това. Цената идва. Пак в синхронизация, тук много близко, тук вече отвърляща. Това е горния бенд на Session VWAP. Аз влизам в сделка на по-силното от двете. По-силното е NQ. Към този момент. Не, само секунда да видя. Да, точно така, на NQ. Влизам на NQ. На NQ влизам за нагоре. И това е първа победа. Цената се движи, отдалечава се, създава Initial Balance. Initial Balance е най-високата и най-ниската точка на първия час. Тази зелена линия е най-високото място, където сме стигнали за първи един час. Отиваме нагоре, връщаме се, вижте колко чисто тук. Значи тук докосваме дневния горен бенд, а тук докосваме Session горния бенд плюс Initial Balance като място за support. И влизаме във втората си сделка за деня. Ето тук. И само да погледна. Да. Значи сега влязъл съм тук. Влязъл съм и тук на... ето тук съм влязъл... това сещам се, да. Тук влязах пак на NQ, като ето на този кендъл, заради докосването на дневния VWAP и горния бенд и си спомням много ясно този кендъл как ми изкара къла. Този, който започна отвърли от долната страна тези нива. Аз влязах на NQ, но ако ES беше пропукало и беше отвърлил и беше тръгнал надолу, NQ със сигурно ще тръгне надолу, ще да загубя. Но оставаме в сделките си, изчакваме си. Обикновено търгувам в такива дни, а днеска деня беше много хубав. Предната седмица беше тотално побъркана. Движението на пазара бяха огромни и леко хаотични според мен, но днеска беше такъв ден, какъвто съм свикнал да търгувам. 20 тика ми е стоп-лоса. Не 20 тика са реално до тук. Тук ми е 100 на NQ и толкова ми е take profit-а. Аз влизам така и си оставам до така нормално разстояние. 100 тика днес са нормално разстояние, не е както предните дни. И цената отива нагоре. Първа победа, връща се. Тук отново това докосване търгувам. Втора победа и третата ми всъщност е ето тук.
която вече я търгувам на ES, а не на NQ. Този хубав кендъл с Initial Balance, бенда плюс горния бенд на дневна база на NQ. Това са сделките ми за днеска. После отиваме нагоре. Общо взето, тук има един интересен момент, който искам да разкажа за него. Значи какво се случва? Качваме се нагоре, стигаме до, само да погледна, пак някакво основно ниво беше и после падаме надолу. Борим се, опитваме се, още един път реагираме. Тук аз влизам, тук си реагираме. И сега тук пропадаме под. Може ясно да се види. И как започваме да отхвърляме бенда от долната страна. Двата. Отхвърляме го един път. Което започва да ни дава информация, че може би пазара се превръща в слаб и ще се върне до някои от V-лаповете. Аз по принцип гледам да не ги търгувам тези неща, основно защото това е контратренд. Особено в такива силни дни. Но ето защо аз не влязах но щях да вляза. Щях да вляза ето тук, на второто докосване, когато започна да отхвърля втори път. Ето какво ме спря, което може така да ни служи като поучителен момент, когато се опитваме да влезем в сделки. Какво виждаме? Едно голямо пропадане, вижте къде цената спира и купувачите взимат контрол над пазара. Тръгват да се връщат, стигаме тук до бенда, много често го отхвърляме, продавачите започват да контролират отново, смъкват надолу, обаче вижте докъде смъкват. Не смъкват до тук, а смъкват до тук. Тоест, купувачите са били толкова нетърпеливи, че са били готови да купят на по-високо място от предното. На по-високо място от предното. Това означава, че интересът на купувачите е значителен. Ако това нещо беше затворило така отдолу, може би ще да вляза в тази сделка за надолу. Въпреки, че е контратренд, въпреки, че буквално не го правя, но просто много чисто отказ. И това беше основно въпрос. Трябва да видя какво. Мисля, че беше някакъв бенд, годишен бенд или нещо е такова. Е това тук. И после виждаме го това нещо. После какво става? Слизаме, купувачите са толкова силни, че дори не остават и до тук да стигнем. Значи като стълбичка. Един път е тук, един път е тук, един път. В момента, който ги виждам тези три неща, когато се връща и отново реагира за трети път супер чисто тук, аз знам, че това нещо ще пробие отгоре. Абсолютно съм сигурен. И знам заради тази стълбичка, заради това качване. Вижте, тук, после тук, вижте какви кендълчета. Цак. Просто си го казах. Сега ще пробия отгоре. И го проби. И така. Това е моят ден. 3 победи, 0 загуби. Това е. Ако ви е харесало това видео, натиснете лайк, абонирайте се за канала ми. Ако искате да разберете повече за стратегиите ми, има видеа в канала ми в YouTube, където ги обяснявам. Те не са моите стратегиите, които търгувам. Има видеа в моя канал, може да ги гледате. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги, с удоволствие ще отговоря.